Здравейте, аз съм Боби и съм преял с козунаци и торта, защото синът ми имаше рожден ден в неделя. Стана на цели 2 годинки. Голям празник. Днес също е празник, защото има Шампионска лига. И сега ви предлагам да се насочим към двата мача, които ще се изиграят тази вечер. Започвам от този, който ми се струва малко по-ясен, а именно Челси Реал Мадрид. Собственикът на сините от Лондон направи нещо много мъдро. Назначи Франк Лампард преди първия мач с Реал Мадрид. Същия този Франк Лампард, който беше уволнен от Евертън. Честно да ви кажа, на мен малко ми става мъчно за Франки. Това е сега момент да ме изтопорчите на някакво по висок скок. Мен. Ако сложите летвата на 2 метра, аз не мога да стигна с ръка, камо ли да я прескоча. Нещо подобно е положението при Франки. Не виждам как този човек може да се оправи с този отбор. Сега в Лондон пристига Реал Мадрид, който първо има аванс от 2 гола, второ, предвид резултатите на Барселона в последно време, като че ли се появява някаква лека така мини мънзърка надежда за титла. Естествено, предината на Барселона е голяма, но надеждата е безсмъртна като Лили Иванова. Така че Реал Мадрид отново може да се бори на 3 фронта. Титла, купа и Шампионска лига. В този матч чудеса от Челси не очаквам, даже честно казано и хикс не очаквам. Каквото и да се случва днес, Реал Мадрид няма да загуби. Виждали сме какви ли е чудеса, но ми се струва, че този отбор на Челси чудо срещу Реал Мадрид не може да направи и ще си отпадне. Въпросът е дали ще бъде безславно, като загуби още веднъж, или пък ще успее да се добере до някакво хихче, пък защо не е една победа така... Победа всъщност. Прогнозата ми е, че Реал Мадрид за жалост ще победи днес. Казвам за жалост, защото знаете, че аз имам така лека слабост към отбора на Челси, но колкото и да ме кефят, победа за Реал Мадрид и класиране напред. При Наполи Милан обаче интригата ми се струва доста по-голяма. Много неочаквано поне за мен дойде загубата на Наполи в първия мач срещу Милан. За първенството ясно, нали там вече го обсъдихме, но да паднат и Шампионска лига. Да, Милан е отбор с традиции в този турнир. Това никой не го отрича. Милан са италианския терминатор в Шампионска лига. Предвид моментното състояние на двата отбора, хора, извинявайте, обаче този Наполи да падне от този Милан за втори път в рамките на 10 дни ми дойде малко повече. Сега обаче ще има една съществена разлика от предишните два мача, в които Наполи загуби. Тя се казва Виктор Осимен. Човекът, който гарантира голове в отбора на Наполи, отново е на линия. И тук вече с Осимен и Кварцелия отборът напред ще изглежда доста по-опасен. Но дали ще бъде достатъчно опасен да отстрани Милан? Защото, както добре знае, в първия мач Милан победи с 1-0 и тук Наполи не просто трябва да победи, а трябва да победи с разлика. И аз продължавам да вярвам, че това може да се случи и ще се случи. Прогнозата ми е Наполи да победи и да продължи напред. Видяхме, че и двата отбора маркираха своите мачове в серия. Милан излезе с резервите и успя да спечели точка срещу Болоня. Наполи пък не успя да победи Верона, като също направи равен. То като цяло резултатите на Интер, Милан, Наполи и Ювентус този кръг бяха малко смущаващи, но нали там добре знаем, че ни хора могат да направят ни пари от залози, стига да знаят някакви неща. Ние не ги знаем тези неща, затова просто даваме прогнози като ни обикновени фенове. А аз конкретно в прогнозите съм майко мила. Но аз продължавам да си държа на моето Наполи на полуфинал. Въпреки нали богатата история и традиции на Милан в този турнир. Това са моите прогнози за тази вечер, а какви са вашите, може да напишете долу в коментарите. Ако видеото ви е харесало, дайте един палец нагоре, влезте в отборите в Facebook, в Instagram и в TikTok. Може да се абонирате и за канала, защото съвсем скоро трябва да ставим 36 000. Заповядайте в отбора. Аз съм Боби, ще се видим утре.